Здравейте хора, аз съм Колко.bg и днес ще ви покажа част от моите киндер играчки. Както виждате, това странно човече се полива с студена вода и се променя цвета на лилав. Второто е кънки, две малки кънки, където се слагат на пръстите и се едно карат истински кънки. Третото, както виждате, това е от ледена епоха. Виждате ги всичките, хубаво ги виждате. Ето, ето и ето. Минаваме към четвъртата играчка. Миньони, както ги виждате, тук има две повторки, както виждате, ето. Минаваме към петата играчка, това са две маймуни и две коали. Тези две маймуни и две коали се гушат, но сега не ми се разправя да ги направя да се гушат. Минаваме към шестата играчка. Това е пума и се обръща към нас с гръб. И тук има още едно. Ето го, лъв. Тук има една маймуна, имитира кантарче. Ето. Тук е от как беше бе? Така, виждате го и за днес ще свършвам клипа и довиждане.